Urli ceva? Dai da gudega, mai. Dai da gudega što će se napikati toga. Da, Ajde. Ajde. Ne, ostaje, ne daj, basta, si vikne politi. Ej, stop, ne. Daj da gudega. Kako cira? Ajde, давай. Ajde, faši uzarkat. Ja sam li? Nema samo, izvaskate vas. Samo pripremam se. Ne, dovoljno smiste se kanali. Вътре има приятелка има вътре, се чака. Що се има праве? Опа, давай. 1, 2, 3. Кажи си. Види от нас само. My friend! Хвани го там, от нас само хвани. Къде каза? Не, Да не забори се. Ходи. За смека, не? Там парите са ни... Да не Чули, бе? Аре, стари. Айде. Абе, ти да проси. Що? 100 кила! Бързи му газа. Виж как ще скочи. Шърпали гората. Чакай. Абе, дай гърво, гърво. Гърво, дай гърво. Легам, скоро легам. Гърво, дай, къде гърво? Сега ще дойде, лагай ти. Ей, ти какво сте направил пред нас, бе? А?